Може повно назад? О, що Два квадрати завтра. Cuidado. Браво, тренирки. Па откъде да знам кой е бяш? То Гайгер Милер оправяш? А шо чекаме сега? Не си одим се? Дойдат пътниците на това. Прилегло държиш. Мога да проверчи да. Как е, бе? Шо, куферот ке го земам и ке го мъкнам по мене, ко да се враќам, ете ти го кадаро дева, авион. Дали сакаш?